Квалификацията на специалистите, която безспорно и несъмнено е на нужното ниво, е сред отличаващите този арт-колеж от другите учебни заведения предимство, но добрата материална база, която позволява едно съвременно изграждане на умения, на знания в различните области, които се подготвят специалисти в арт-колежа. Тази структура, която тук като предмети, като часове е изградена, е съобразена именно с най-успешния и кратък път за навлизане в тези дисциплини. Техниката винаги може нещо да се искат, защото се влизат нови и нови технологии и се произвеждат нови и нови апаратури по света, но това, което е налично, което присъства като техническо оборудване в колежа, е на доста задоволително ниво и мисля си, че дава добри предпоставки за професионалното обучение на фотографите. Няма нищо по-хубаво от киното, от телевизията, от това да снимаш, от това да създаваш. Няма нищо по-хубаво. Вие просто сте щастливи хора. Колежът дава едни по-широки знания, приобщава младите хора към това, което се нарича творческа интелигенция. Тук акцентът е поставен върху придобиването на практически умения. Смятам, че през тези 10 години няколкото поколения, които преминаха през колежа, получиха необходимите знания и тези, които имаха амбиции, успяха да се реализират в полето на телевизията, на киното и на фотографията.